Как я мраза? Тая миризма на заболекар. Умирам от страх. Луд ли си? Изобщо не ми дреме. Като масаж ми действа. Влизам, сядам и това е. Хайде, дай. Добър ден! Здравейте! Казах добър ден. Отвори устата. Отвори устата. Почне. Ще трябва да си сложи очилата срещу кръв. Срещу кръв? Между другото, преди да се ходи на заболекар, се мия устата. Съм казал плюй. Да съм казал, че съм жаден? Малко нервен изгледа изглеждаш, ще трябва да сложим малко отрова. Ти сигурно си, че знаеш какво правиш? Притеснено ли ти е, бе, миличък? Що? Паникьол съм се от заболекари. Завил ми се свят, избиваме пот, припадам, чувам погребална музика. Милички, не се притеснявай. То тук смъртен случай не е имало от миналата година. Обаче, както да гледам колко си подпухнал. Миличък, ти май си за кюретаж. Какво е това кюретаж? С една кюрета, А какво е това кюрета? едно такова остро желязо като черпак. Вкарват ти го в устата, разцепват ти венеца, почва да хвърчи навсякъде кръв. Гном, стените, навсякъде. Моля ти се, стига. Стига. Имаш ли някакви успокоителни? Жълтото или червеното? А каква е разликата? Като изпиеш жълтото и ставаш много смел. Направо най-смелия на света. Направо ставаш като Расел Кроу. Ти гледал ли си Гладиатора? Не. А червеното? Нямам представа. Ще взема жълтото. Ама защо го изпи? Нали нямаш представа за какво е? Не знам, обаче само знам, че като го изпиеш и след това можеш да говориш с хората без въобще да си отваряш устата. Много е яко. Ама още на парадонтозите. Че венците ти толкова изтъняват, че започват да ти капат зъбите като есенни листа. Дай още едно хапче жълто. Оранжево небето, оранжево морето, оранжево... Що ме връзваш, бе? Спокойно. Ти Няма луд да ли боли си? толкова, че да изпаднеш без съзнание. Ти наистина И да си ми е нормален, скучно. искам да си ходя. Отдавна чаках този вик да дойдеш с това подпухнал приятел. Между другото, имаш късмет, че си е попаднал при брат ми, таксиметровен шофьор, защото той истински ви мрази. Там щеше да разбереш какво е истинска болка. Затвори устата, за да минем през бузата. Леле, ти си тигър. Ти си тигър. Не, аз тия тигри какви са? И нали си гладиатор, бе? Нали си Расел Кроу?
Виж колко ти е як меча. Аз искам да съм гладиатор. Ох, колко ти е остър меча. Един това меч сега. Ох, Ти хора, какви са? виж, ти си на арената, те ти пляскат. Ура! Здрав зъб не мога да го извадя. Те ръкавици ме дразнат. Предпочитам истинският допир. Между другото, заболечението е като спорта. Трябва да има предизвикателства за по-високи резултати. С какво да почнем сега? Искаш ли да разместим всички зъбки и да си имаш кътници за предни зъби? А кучешките мога да ти ги сложа на езика, за да те боли винаги, когато ядеш сладолет. В такива моменти, между другото, най-много ми липсва брат ми, таксиметровия шофьор. Той е цар на извращенията. Елате да видим докъде може да стигнете. Ето, искате ли да отворя уста? Искате ли да отворя уста? Браво! Край! Ставай, идва! Доктор! Край с добрия Чичо доктор! Сестра, дай арбалет! Край с добрия Чичо доктор! Такси! Чакай! Чакай, такси! Бързо, бързо, бързо! Карай! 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 Какво приятно изненада. Да се повозим, момчета. Црък! Замазвам ви очичките с вълшебно сладко! Като изпиеш жълтото и ставаш като... паначка. Тапаначка. Боже, колко ти е остър този меч. Спорежеш. Да, Не говорете, не разбрахте ли, че трябва да мълчите и да пазите тишина? Ако искаш да излез колата, ако искаш да излез навънка или мъкни. Ти си най-готиният гладиатор. Той човек. Сестра, тури си арбалета! Такси! Ще избива врата ти. Я изби според мен. Ще му платим на човек. Той аз ще му платим, ама. Чакай сега, че си... Какво? Какво имаше? Имаше стриопор, бях слагал. И вие имахте слабости. Нищо, ще оправим. Имането, нали? Това е положението. Какво сме си направили, ще го оправим.